Купих си жигула. Купих си жигула, която е в идеално състояние и по мой вкус. Най-обичам отпред фаровете, защото е синя и е това черното на капака. Това най-меке. Затъмних стъклата също така. Купих нови джанти. И това е, нищо не съм направил толкова. С оригинален приятел е. Не съм го пипал. А сега да отидем малко да се повозим. Също така, след този клип се абонирайте за канала, защото качвам този клип по случай 500 абоната в YouTube. Малко се завъртях, ама няма нищо. Също така след този клип се абонирайте за канала на Мартин. Той качва почти същите клипове като мен. Също така и той има клип с жигула. А това ми е първият клип с тази игра. Заради това харесайте и се абонирайте. Вижте жигулата каква е хубава, много ми харесва тази жигула. Също така жигулата е една от любимите ми коли в реален свят. На живо ми е една от най-любимите коли. Аз съм фен на руски автомобили. То не само на руски, ми на стари автомобили съм фен. Малко минах обаче на червено, не мисля, че това е много правилно. Ето тук сега ще издрифте, ако издрифте правилно ви хареса, се абонирайте за канала. Получи ми се дрифта. Първият ми дрифт, който се получи с тази кола. Но то сега е, нали, сняг, то е ледено. А пък и тези хора, които са направили играта, са позволили да мога в снега да е по-хлъзгаво. Това придава още по-реален вид на играта. Сега малко на офроуд през зимата, да се повозим. Също така мисля за в бъдеще с жигулата да направя нови модификации, като да сменя двигателя, да направя по-бърза. Ако искате, напишете в коментарите. Но и това се струва пари, така че трябва да изкарвам пари. Трябва да си намеря работа. Не може само да карам. Тук да се огледаме, сега че съм допуснал. Това измалко ми подсака. Излизам.
Също така на тази отбивка тук Мартин Станков има един клип с Гаска, в който се заклеща. Жигулата добре върви и на сняг, навсякъде върви тази кола. Това е желязна машина. Жигула не дрифтела, нали? Малко по пътя, да се повозим. А в следващия клип може да направим нещо по-интересно. Ще видим. Вижте жигулата каква е бърза, изминавам всеки следваща жигулата с оригиналния си двигател 1 и 2. Но в сравнение с най-бързата кола в играта, която развива 180 км в час, сигурно не може да набие. Ако ви е харесал този клип, се абонирайте за канала. Също така изгледайте и клипа на Мартин. Той е мой сътрудник, помагаме с клиповете. Ако ви е харесал този клип, се абонирайте за канала и харесайте. Също така, ако ви е харесал този друг, също така. И така, сега ще ви покажа кои са последните клипове. Ако искате да гледате още, ето това са последните клипове. А ето това са последните клипове на Мартин.